Добър вечер. Вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Може ли едновременно да се отпуснат мерки и да не се рискува с разпространението на вируса и кога е най-добре да отворят заведенията? В разговора тази вечер ще чуете мнение от бранша, от икономисти, финансови консултанти и анализатори на данни за COVID-19. С допитване на живо с Alpha Research тази вечер питаме, кога е по-добре да бъдат разхлабени всички мерки срещу разпространението на вируса? Възможно по-скоро или да не се бърза с отпускането на мерките? Сега да ви представя участниците в дискусията тази вечер. Добър вечер на Евгени Зумпалов, представител на Сдружението на заведенията в България, които искат отваряне от 1 февруари и затова ще протестира с Българската асоциация на заведенията. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Добър вечер на Аркадий Шарков, здравен и икономически анализатор. Здравейте. Здравейте на вас и вашите зрители. Добър вечер на Стоине Василев, финансов консултант по лични финанси и малък и среден бизнес. Добър вечер и на вас. Студиото е Лъчезар Томов, доктор по информатика, математик, програмист, който прави прогнози за разпространението на вируса на базата на математически модели. Надявам се, че се справих с представянето. Да, но още едно-две неща. Преподавам също и в гимназия. Преподавател. Да, също по така. Тези науки. Благодаря ви, че и вие сте тук. Благодаря. Сега е време да започваме разговора. Господин Зумпалов, когато вчера се готвихме за това предаване, очаквахме обща среща на асоциациите, които представляват интересите на хората с ресторанти и заведения. Днес обаче вашето сдружение не участва в срещата с здравния министър. Участва другото асоциация на хотелиерите и ресторантьорите. Създаде се едно усещане за разнобой в исканията на хората, които имат такъв бизнес. Няма разнобой в двете асоциации, Българската асоциация на заведенията и БАС, Българска асоциация на заведенията, на заведенията в България и Сдружението на заведенията в България, чийто представител съм аз. Двете асоциации утре организираме протест и между нас няма никакъв разнобой, точно обратното, работиме заедно. Днес здравният министър се е видял с Българската хотелиерска и ресторантьорска организация. Разбира се, те са се съгласили на нещо, на което ние не сме съгласни. Така че ако има някакъв разнобой, то е между бизнеса, който в момента е отворен, и бизнеса, който е затворен, но пък в същото време ни подкрепиха адски много други организации, които са в хотелиерския бранш, включая Националния борд по туризъм, Конфедерацията на българския туристически бизнес, Българската стопанска камера, аз тук съм си ги записал, доста са, да не ги изброявам всичките. Да ви попитам така. При положение, че ситуацията в момента по-скоро е спокойна и данните в България изглежда добре на фона на това, което се случва в Европа, но все пак с оговорката, че ние трябва да следим динамиката на тази ситуация. Не мислите ли, че датата 1 март, но със сигурност отваряне, е един добър компромис? Вместо на 1 февруари отваряне и не дай си Боже след 10 дена пак затваряне. Първо, никой не знае дали до 1 март няма да стане нещо различно. Добрият компромис, ние сме го казали в последната ни среща, която беше с 4 министри при здравния. Ние искахме да отворим всички заведения на 1 февруари. Те ни казаха, че това няма как да стане за нощните, защото никъде в Европа не работи нощно заведение. И в крайна сметка нашето последно компромисно предложение беше на 1 февруари да отворят дневните, наричани от нас заведения, т.е. ресторантите, всички заведения до 23-30 часа и нощните заведения в същата заповед да бъде записано, че отварят на 1 март, за да спрем да се делим. Да знаем кога отваряме. Най-големия проблем в нашия бранш е, че вече една година нощните заведения реално не знаят кога работят, кога не работят, днес затваряме, утре отваряме. И другия голям проблем е, че реално на нас ни беше обещано много пъти, че при някакво драстично намаляване, каквото вече има, на случаите, ние ще бъдем отворени поетапно. Първо ресторанти, после нощни заведения. Ние сме против това, но разбираме защо трябва. Така че, разбира се, в такъв диалог с правителството ние сме длъжни да се съобразяваме и с още много фактори.
на нас не е ясно, че ние не сме единствения бизнес в държавата. Затова поканихме и други участници тук в дискусията. Сега към вас, господин Томов. Когато говорим за затваряне, за затягане или за отпускане на мерки, това, което наблюдаваме в Европа, по-скоро е много драстично затягане на фона на мерките, които има тук при нас. И въпреки това, като че ли ние не виждаме, как да кажа, не виждаме резултат от това, което се случва. В Великобритания се пречупи кривата на нарастване, въпреки че там имат друг щам доминантен, който при нас все още е рядък. Това затваряне вече дава резултат и те вече имат спад. Въпреки че вирусът е доста устойчив и заразен, има ефект. Има ефект по това, което направиха в Германия, но ефектът стана, когато направиха пълно затваряне, което включи и училищата. Защото училищата свързват в мрежа всички. И особено гимназистите, които са изключително мобилни, минават от заведения през хотели към училище и свързват абсолютно всичко те в тяхната контактна мрежа, особено гимназистите, те направиха навсякъде тази ескалация. Опцията да затвориш всичко без да затвориш училище не е ефективна. Това се видя есента. Когато това се разбра на Запад, понеже те се тества проактивно там, видя се и в Штатите, и в Германия, и в Англия, че най-висок процент позитивни в Израел е тази възрастова група ученици и студенти. Когато това се видя и се осъзна, предприеха по-стриктни мерки и сега вече бъдат резултати там, където са ги предприели. Германия, Англия, зависи кой къде прилага, но където се прави правилно, има ефект. А те са в момента по-лоши щамове, даже има и местен, може би, немски щам, по-опасен. Но въпреки това има ефект. А при нас затварянето също, макар и да го бяхме взели късно, да има големи загуби като хора, при нас имаше много голям ефект това затваряне, въпреки нова година и леките ефекти от това. И в момента ситуацията е спокойна. Но тя не е спокойна в смисъл да продължава този спад, който беше преди нова година. Не се знае още защо, защото не се тества достатъчно. И трябва да се разбере в последствие от каква е причината. Аз имам някои хипотези, свързани с началното училище и новия щам, но в момента тенденцията спад започва да се обръща. И въпреки това може да се говори за отваряне. Може да се говори за отваряне, което е по-безопасно. Тук сега включвам мнение на наши зрители. Един от тях пише, господин Шарков, моето мнение е да за моловете и ресторанти, но не за училищата. Иначе е странно, че докато в Европа затягат, в България по-скоро отпускаме мерките. И още едно мнение. В Ирландия барове, ресторанти, киносалони, театри и стадиони са затворени от месец март 2020 година. Да, различните държави реагират по различен начин. Разбира се, има по-либерални в своите действия. Между другото, България е една от държавите, която има сравнително либерален в момента за сравнение с Европа режим на отпускане на мерките. Друг е въпросът до какви косвени, чисто икономически щети води до това. Други аспект, когато говорим за отпускане на мерки, когато говорим и за политика, общо взето по прилагане на мерки, е предвидимостта. Нещо, което, за съжаление, в България, не само в тази сфера, и в много други сфери, които са управлявани в политиците, липсва. В повечето случаи, тъй като всичко се взима, дали решенията се взимат на ръчна скорост, в крайна сметка има един арбитър накрая, който решава в лицето на премиера, тази предвидимост се губи. Единия ден е отваряме, другия ден затваряме, третия ден е няма да отваряме повече. И на къде виждате тази грешна информация? Липсата на предвидимост води до няколко елемента. От една страна, за загуби, за тези, които им е обещано да отворят, те са си заредили съответно продукцията и съответно не са изпълнили. Защото все пак, нали, говорим за доставките по домовете, те между 40 и 50% заемат от оборота на съответните заведения. По-малко. Когато говорим, може би и по-малко. Да. По-малко. В Испания мисля, че около 50%. Различна държава Испания, извинявайте. Но връщайки се към темата за здравните мерки, естествено трябва да имаме предвид и това, че новия щам и всичко останало, което беше, на което бяхме свидетели, защото в България имаше и друг елемент. Защо сега има разнобой? Ами защото от началото на епидемията се верифицират две гледни точки. Едната крайна, че всичко е ток и няма проблеми, и другата крайна, че, нали, всичко ще е апокалипсис. В крайна сметка се видя, че истината може би някъде по средата, че и малко нагоре, също има сериозен проблем. И то проблем в болничната помощ. Тоест този разнобой, създаван от политиците, продължава и в момента да ехти, с това, че едва ли не, нали, целта е ресторантите съответно да не работят, да бъде унищожен бизнес или да бъде консолидиран в някаква част. А от друга страна, касае реално мерките и съставя политиците, отново заставят лекари срещу ресторантьори и всичко останало. Отново се вижда този елемент, който не е
нещо, на което трябва да бъдем свидетели, но е нещо, което е обичайно в година на избори, в която се намираме. Тук обаче искам да вмъкна, защото смятам, че така беше, че разнобоя в това дали да сме прекалено стриктни или да сме прекалено либерални, дойде всъщност от хора, които са представители на лекарското съсловие, и мисля, че за това той толкова силно повлия, защото когато лекари влизат по този начин в този разговор, е много по-различно, отколкото тук влизаха политици. Но това така или иначе го минахме. Абсолютно, на този етап. Абсолютно съгласен. Зависи кой верифицира това мнение, естествено. То тук е важно от този, който позволява това да се случи. Други господин въпроси. Василев, да попитам вас като финансов консултант. Сега в момента сме в ситуация, в която ще има отпускане на мерките за молове, за спортни зали и зали за танци. След месец и нещо отваряне на заведенията, така както е записано в заповедта на здравния министър. Питам ви като човек, който се занимава с консултация за личните финанси. И самите хора, които са собственици на заведения, казват, че януари и февруари са много трудни месеци по принцип. А и всеки от нас това го знае. Смятате ли, че това отпускане на мерки ще доведе до по-високо потребление или ще наделеят притесненията у хората? Наистина има едно разделение, те са много крайни. Едното е, няма нищо, другите са много притеснителни на хора, и това създава някакво противоборство, което според мен не трябва да се получава. Наистина, януари и февруари са трудни месеци и за нашите лични финанси, и за бизнеса. Обикновено след силния декември, ако всичко е наред, следват едни месеци, в които сме на червено. Тук предвидимостта е много важна, за да може всеки човек да знае, не само бизнесите, които трябва да предвидят, да заредят, да назначат пак хората или да започне нормалния бизнес цикъл. Всеки човек да направи един план поне за следващите месеци, дали ще има доходи и какви ще са доходите, а не както сега, между другото, сред бармани, сервитьори, готвачи, най-чести въпрос е кога ще получат тези 24 лева. И това няма как да си направят някакво планиране за следващите месеци. Не знам как се отрази разслабването на мерките и отварянето на заведенията през март или евентуално след това на нощните заведения месец по-късно. Но нещо, което наистина е важно, е човек да не може да направи сметка, защото един от основните принципи е в добри времена ние да спестим, за да може, когато дойдат лоши, да имаме някаква подготовка. Господин Зумпалов, всъщност като отвори бизнеса, в момента в който бизнеса отвори, спира помощта, която той получава за това, че е бил затворен. Може ли да се окаже, че когато отворят заведенията, хората няма да бъдат толкова ентусиазирани да ходят на заведения и всъщност ще се окаже сериозен финансовия проблем за вас? Ние сме сигурни, че когато отворят, хората няма да тръгнат веднага на заведения. Това не е... А пък вече няма да има и помощ, и т.е. да стане много сложна ситуация. Помощ. Ние сме затворени нощните заведения от края на октомври. Все още никакви помощи няма за фирмите. Сега ги гледат, обещали се, че до края на месеца ще дойдат. Ние се надяваме, че този път наистина ще дойдат. Разбираме, че има нотификации и така, така, така. Но това, че ние разбираме, не означава, че ние оцеляваме по този начин. Така че първо, помощи все още няма за бизнеса. Слава Богу, за служителите започнаха да идват, те прослужат 24 лева. Само че вие си представете едни млади хора, които ходят на университет, гледат деца. Те 24 лева за 2 месеца, как ще се оправят като една част от тях? Примерно, пак ще говоря за нощните, защото те са най-потърпевши. Реално не работят една година в София, защото лятото ни отвориха за няколко месеца, но в София няма хора. Тоест, нощните заведения обикновено лятото не работят. Така че ние, на нас, собствениците на заведения и в асоциациите ни е абсолютно ясно, че сега, ако, дай Боже, ни отворят, ние ще имаме един слаб месец, който ще бъде на загуба. Но този слаб месец, в който ще бъде на загуба, първо ще ни подготви за следващите месеци. Така че тогава, когато хората, примерно, излязат на 8 март или, дай Боже, на 14 февруари, те вече ще са свикнали с факта, че заведенията работят, могат да отидат. Давам ви прост пример с хотелите. Хотелите отвориха малко преди Коледа и първите седмици бяха много плахи.
Първо не знаеха дали ще им отворят ресторантите, затова нямаха достатъчно резервации. Ние подкрепихме отварянето на ресторантите в хотелите, защото ни беше ясно, че това е единствения начин колегите да работят. Затова получихме доста критики от нашите членове, пък защото това е пак вид дискриминация, на който ние, които се борим срещу дискриминацията, се съгласихме. Но ние сме диалогични хора. Ние виждаме, че има проблем някъде и не сме магаре на мост, за да тропаме по масата и да викаме не, щом за никой и за нас не става. За това сега вече толкова ни е преляла чашата, защото разговорите тогава бяха такива. Ето сега ще се отворят хотелите, ще се отворят ресторантите към хотелите и ще видим на къде ще тръгне тренда. Ако тръгне нагоре, отново да се качват бройките, ще преговаряме за нови помощи от срочване. Ако тръгнат надолу, то ще ви отворим и вас. Тръгнаха надолу, но ние стоим затворени. Сега, господин Томов, всъщност аз изпомням в първата вълна на пандемията имаше такива графики, виждала съм такива графики, много от тях още от чужди медии се разпространяваха, които показват в едни цветни скали къде, какъв е риска от заразяване. Не знам дали те все още са валидни, но правилно ли е според вас да разглеждаме по този начин въпрос? Не. Правилно е, защото ще помогне да се вземат конкретни мерки как определени места, които са по-рискови, да бъдат обезопасени. Нощните заведения ресторанта се смятат за по-рискови, защото в други държави са правили проучвания. Например, Корея, втората вълна беше от един човек, обиколил някои нощни заведения, супер разпространител. Да. И те, понеже тестват изключително много, превентивно, а не че чака да се случи нещо, и се тества и доброволно навсякъде безплатно, успяха да изолират откъде е и предприеха определени действия, така че да не се повтори. Корея максимално се стара... Затвориха заведенията, нали? Да, затвориха за малко. Те се стара за кратко, защото тестват много и могат бързо да изолират за карантинираните. Тоест, това е комплексен проблем. Затварят за малко, както и в Китай, да се затварят само за седмица, защото тестват масло. Затварят за малко, изолират карантинни и връщат се. Но се видя къде е проблема. Също така се видя как може да работят ресторанти, не говоря не за нощни заведения, без да се стават източник на клъстери. До 20% капацитет включително. През целия ден, ако има до 20% капацитета зет, идва хора през целия ден, сутрин, обед, вечер, но никой не се превиши, няма да има такова заразяване. Защото вируса се разпространява от малък брой хора. 5%, да кажем, правят 70% от заразяванията. А повече от половината, повече от 2/3 от хората, собствено не заразяват. Това е, неговата природа е особено характерна, както беше първия SARS, което позволява да има такива мерки. Вижте обаче тук едно мнение на... Мисля, че това беше една жена, която ни писа на страницата ни във Фейсбук. Защо трябва цял сектор да страдаме, когато масово хората са без маски, не спазват дистанция, не искат да се вакцинират, не си стоят вкъщи, когато не се чувстват добре? Защо ние да носим тази отговорност? Господин Шарков, първо към вас. Всъщност за всички тези месеци, които бяха изпитание, ние като че ли имахме една такава, не знам, джентълменско споразумение да спазваме две неща. Че всички ще спазваме мерките и че ще носим отговорност за действията си. В крайна сметка, сега, ако погледнем към тази ситуация, ние правим ли го това? За съжаление, недостатъчно. Това стои и като казус в здравната култура на българина, с оглед на това, че сме с най-висока смъртност от сърдечно-съдови заболявания, с оглед на това, че не ходим редовно на профилактичен преглед, както и с оглед на това, че предпочитаме не носим маска, защото не ни е удобно. Тъй, че това е по-скоро културен феномен, който би следвало в следващите години, в следващите поколения, дай Боже, с помощта на институциите и на всички около нас, да бъде поправен. Но се намираме в такъв, с такъв казус пред нас. Що се касае до вакцинирането? Между другото, вакцинирането е пряко свързано и с разхлабването на част от мерките, не на всички, но на част от мерките. Тук също, от страна на институциите, както и от страна на всички нас, трябва да бъде даден достатъчно добър пример за това, че ваксините работят и би следвало да бъдат прилагани, за да може съответно икономиката да заработи. Това е ключово. Ето защо всъщност се говори толкова много за тях и има нужда да бъдат, да бъдат поставени, защото само тогава можем да имаме по-голяма сигурност и само тогава можем по-сериозно да си отдъхне, така че бизнесът отново да може да поеме по стария или поставя модифициран път, който се намираме сега. Съпоставянето на, между другото, не е най-доброто съпоставянето, нали, да нарочиш, че, защото всичките, които сме в България, сме клиенти все пак на тази заведение, т.е. не може да кажеш, клиентите са невъзпитани, ето защо ние страдаме. Не е най-доброто сравнение. Но е хубаво, когато става въпрос за нещо подобно и самата индустрия, когато говорим за ресторантьорската, да се самосезира и да контролира тези, които са и членове, а съответно да дава и добър пример за тези, които не са и все още членове. Защото София не е България. Ако тук се спазват мерките, в което съм
сигурен в голяма част от заведенията, както и нощните и други, то в другата част от страната има много, имаше много примери за това, че в заведения не се спазват. Ето защо е най-добре и самата индустрия да има възможност да се саморегулира в тази насока. Господин Василев, има ли начин според вас хем да се отпускат постепенно мерките, каквато е заявката на институциите, и хем в същото време да не се предприема прекалено голям риск? И това е по-скоро свързано с здравната част. Ние не трябва да гледаме на бизнеса като някаква индустрия там някъде. Според различни оценки, поправете ме ако греша, между 200 и 300 хиляди души са заети само в тези дневни заведения, за които говорим, може би са повече. Те са свързани с много повече, други, да. Дори повече, много други свързани индустрии. Това са хора, които са като нас, просто бизнеса в момента им е затворен и няма как да реагират. Те не могат да си предвидят и се получава точно това разделение. Едните са затворени, има някаква дискриминация или както и да се нарича. Така че трябва да погледнем тяхната ситуация. Защо един бизнес е отворен, защо друг е затворен. Дали има такъв баланс, не мога да кажа. Хората, дори да се отклават мерките, може би в началото няма да тръгнат. А търсят ли ви служители или собственици на бизнес, който не е затворен, но те вече са изпаднали в сложна ситуация? Ами има много такива, защото дори да се работи с намален капацитет, това означава, че разходите са на 100%, пък приходите са много по-малко. Това, че има доставки в България, това не представлява много голям процент от оборота. Просто сме много различни от останалите страни и това може да компенсира в една много малка част приходите на заведенията. Да, някои ще се трансформират, но наистина един такъв по-плавен преход и да могат да си направят този план, какво ще се случи, е според мен един добър вариант. Не обичам думата икономика и бизнес, просто хората и собствениците на малък, среден, семейен бизнес, защото има много заведения, в които нямат служители, работят само семейството и те буквално една цяла фамилия се изхранва с едно заведение. Така че, според мен, този баланс е много важен, тези хора да работят и пазарът да реши дали ще има клиенти, как ще се развиват, дали трябва да се трансформират по някакъв начин, дали ще си запазят старите порядки или тези протоколи, за които говорихме, защото тук е въпрос на спазване точно на тези изисквания. Ако те се спазват, риска според мен може да се ограничи и от друга страна хората да са на работа, да може да си получават доходи и постепенно да се нормализира ситуацията, икономиката, здравната част и живота продължи. Още едно мнение. Нека да видим нещата от друг ъгъл. Всички говорят за посещения на заведения, но се забравя, че в затворените бизнеси работят стотици хиляди. За информация, доставките в България са около 15% от оборота на заведенията. Ето да, това е по-вярното. Да, ако може само за момент да отговоря двете ни неща, защото не искам да се обаждам като в черна станция. По принцип съм съгласен с вас. Аз, откакто сме затворени, следя всичко, което излиза като математически модел и вероятно наистина за Корея може да се отнася това. Но както виждате, този модел, че най-опасно е в заведенията, го приложиха в Франция, в Германия и в Англия и числата са им катастрофални. Там не работят от 6 месеца и върват само нагоре. Което за нас е доказателство, че това не върши работа. В България също. Лятото работеха всички заведения, абсолютно навсякъде. Нощните заведения също. Числата вървяха надолу, докато вие казахте кога. Да. Учениците не тръгнаха на училище. Искам да съм много ясен. Ние не казваме, че те не трябва да ходят на училище. Точно обратното. Ние искаме децата да се учат. Ние казваме, че просто проблема не е при нас. И ето математиците са намерили къде е. И точно поради тая причина вече много дискриминационно спрямо нас ние да стоим затворени просто... Защото не е популярно да се каже, абе, кръчмите ще работят, ама децата не трябва да учат. Не, те трябва да учат, но трябва да се намери формата, по която тя да не разпространяват. Сега ще видим едно допитване на Alpha Research, което е направено специално за изданието на предаването ни тази вечер. В него ще видим обществените нагласи на въпроса от кои сектори е най-добре да започне отпускането на мерките. Анкетираните са давали до 3 отговора, за това са такива и процентите. На първо място училищата, 86,3% смята, че
мерките трябва да бъдат отпуснати. На следващо място ресторанти и кафенета 55,6. Зали за спорт и танци над половината, почти 52%. Молове 41,9%. Нощни заведения 9,5%. И без мнение 0,8%. За коментар, господин Шарков. Бихте ли подредили вие по този начин постепенното отпускане на мерките? Ако ме питате лично, аз вече не съм на училище, че би сменил ресторанти с училище, но ако ме питате експертно, това е което народът иска, смисъл, това е картина и реално олицетворява пазарът, това, което народът вижда като приоритетни в случая сфери, които би трябвало да бъдат отпуснати. Естествено, нали, ще бъдат степенувани, между другото много зависи от това, което се пуска в публичното пространство като дебати и като мнения. Защото се поставят отново се съпоставят сектори и биват обвинявани. Едни обвиняват други, други обвиняват трети. И отново тази борба между хората в държавата изважда и по-негативни резултати за някои сектори. Но що се говори за, когато говорим за училища, тук може би господин Томов, понеже той занимава и по-сериозно с анализа именно на огнищата, където са заболеваемостта, той може да даде допълнителна гледна точка. Да, ако мога да уточня първо за ресторанти, за училища. Въпросът не е отделно в училищата, отделно в ресторантите или отделно в други места, където имаме затворно помещение с дълго престояване на хора. Въпросът е каква мрежа се изгражда между тях и как се предава през мрежата това въздействие. Така че ако не искаме да имаме паралелно връщане частично в училище и работещи заведения, така че да не се стигне отново до ескалация при новия щам, просто трябва да се вземат такива мерки, които да позволят мрежата да не е много силно свързана. Тоест, освен 20% за заведенията, което вече споменахте, какви други мерки според вас могат да се вземат лесно и да дадат добър ефект? Ефтини неща. Самите служители в ресторанти трябва да носят маски FFP2. Вече ти платнените не се признават. Платнените имат ефект, когато всички ги носят. Ако някои хора не носят, не е достатъчно добре. Защото те най-вече пазят да не излиза вируси. Едното лесно нещо. Тоест да дойдат и при нас правила, които вече мисля в Германия. Чух, че FFP2 и на открито, и в затворни помещения, и от учители. Децата, които ходят на училище, за да не стане това силно свързване, първо те трябва да ходят. Мненията, не само това, не само мое мнение, мнение на доста експерти от на Запад, които следя и плотни изчисления, е ако Запад и даден присъствено се ходи и се сменят на половинки и са с маски вътре в училището. Това е ефтиният начин, вместо да се инсталира вентилационна система специална. И като се топли времето, да се поветрява колкото се може по-често. В Германия поветряват и на минус 15, между другото, през 30 минути. Това поветряване, заедно с правилните маски на децата и на учителя, и на половинки, защото не забравяйте, че изглежда, че новия вирус доста успешно заразява по-малки деца, което означава, че по-малки деца влизат в болница. Тази комбинация може да позволи доста от най-важните класове, може би не всички, защото не може да се ступат големи. При нас проблем е, че училища са много големи. Риска расте експоненциално с размера на училището. Много голямо училище, като 18 СМГ и други подобни с хиляди деца, много голям проблем. Деца не бива да се струпват. Но може да се редуват при стриктни мерки, да се редуват без това да ускори нещата. Също може да случи заведенията. Персонала да се пази, периодична дезинфекция и да не се натрупват. Поне в ресторанта със сигурност се знае, че ако не се натрупват над 20%, може да се много дълго време да функционират без да има проблеми. Господин Зумпалов, честно, ако трябва да говорим, има ли начин и възможно ли е в едно нощно заведение да се въведат такива мерки, освен персонала да бъде с маска? Ами, аз затова дадох примера от цифрите, защото наистина теориите винаги са на вероятностите, те много често се случват, но ето, ние сме абсолютен пример в нощно заведение в България от юни до края на октомври, когато ни затворих отново, нямаше нито едно огнище, за разлика от много други огнища. Тоест, ако там има сериозен проблем, то поне някое заведение щеше да има такъв проблем. Имаше в Пловдив. В Пловдив имаше преди да отворим, когато още чистеха колегите. Огнище. Иначе имаше заразена павица, но нямаше огнище в заведението. Тоест нямаше заразен персонал. Нали? Това сам разбирате, че персонала се вижда и преди, и след работа, не винаги с маска. Да, ако няма заразен персонал едно огнище, това означава, че там няма толкова сериозен проблем. Пак ви казвам, при нас ние виждаме, имаме много добър мониторинг между всичките наши колеги. Освен всичко останало, ние сме малки и се познаваме. И освен всичко останало, някакси в България се пропуска един много важен факт. Българските заведения са едни от най-добрите в Европа
без да се бием в гърдите, защото, примерно, в нощните заведения в България пеят Васил Найденов, Миро, Любо, Лилия Иванова доскоро. Да сте чули Ерос Рамацоти да пее в някой бар в Италия. При нас нещата са доста по-различни. Някак си се сатанизира този бизнес, защото е най-лесно. Тези там, дето скачат и се прегръщат. Да, окей. Знаете ли, много хора сега, докато ни гледат, казват, говоря, разбира се, общо за този бранш. Казват, сега иска да протестират тази част от бизнеса, която е в сивия сектор. Там се масово не се плащат осигуровки. 15% само са одобрени за помощи, може би защото те са по-скоро в сивия сектор. Сега цялата тази ситуация, въпросът ми е към всички вас, защото имаме икономисти, финансисти. Тя може ли да се използва за това да се изсветли бизнеса или всъщност той може да посивее още повече? Направо ще почерне, ако продължава в същия дух, защото... Това не е никак добре. Не е добре. Защото, честно казано, от много време насам нас са ни нарочили за някакъв сив сектор. Аз лично смятам, че ние сме най-белия сектор. При нас няма европрограми, няма държавни субсидии, няма държавни поръчки. Да, може би някой някъде успява по някакъв начин да спести някакви данъци, но това са легални данъчни трикове. По същия начин, между другото, имахме добра връзка с нашите партньори, колеги в Германия. Оказва се, че при тях е същото. Около 15% от техните заведения са одобрени, само че с тази разлика, че те кандидатстват за 90% от оборота, а ние кандидатстваме за 20%. Тоест, проблема с помощите е, че те много трудно могат да стигнат до бизнес, който е толкова сложен за разбиране от проверяващите. В едно заведение, като започнете от... Пак ще говоря за нощните, защото те са най-сложни. Като започнете от хората, които там танцуват, те са 2 дни по 4 часа. На колко часа може да осигуриш човек, който ходи 2 дена в седмицата за по 4 часа? Музиканти, певци. Оттам нататък започваме бармани, доставчици. Това, което преди малко споменахме, около 300 000 човека, да, те са 300 000, обаче задати пряко. Отстрани, около нас, има още поне 50-60% отгоре, защото един диджей обикали и свири в 10 клуба. Той не е на трудов договор в един. Тоест, да, много е лесно да се каже, те е със сивия сектор, но ако сме сивия сектор, ми освободете ни от данъци. Аркадий Шарков и Стоине Василев. Даже първо вас, господин Василев. Аз не мисля, че трябва да има връзка между това дали е чист, дали е сив, бял или черен сектор и какви да са мерките и откъде да започва разхлабването. Нашата социална система така е направена, че освен солидарност, т.е. плащат всички един ползва, има и принос. Ако човек се осигурява на по-висок доход, нормално е сега като обезщетение за безработица или по различните програми да получава и по-голямо обезщетение. Не мисля, че трябва да свързваме двете теми и да използваме това като някакъв инструмент за натиск. Ние ще ви отворим, обаче вие направете това и да това. За да изсветлява бизнеса, според мен не е натиск. Това е, как да кажа, цивилизационния ни избор. Съгласен съм, но това трябва да е целенасочено и да има една последователност, а не да се използва като наистина някакъв инструмент за натиск. Само едно изречение, Аркадий Шарков. Кратко изречение. Да, много кратко. Проблема е, че наколкото и да си се осигурявал, сега в тази помощ 24 лева на ден, всички ще вземат по 24 лева на ден. Аркадий Шарков. Сега, как се изсветля бизнес? Имаме най-добрия пример от България. Най-много се изсветли бизнеса и всичките процеси в държавата, когато бе въведен плоския данък от 10%. Абсолютно. Когато се намали данъчното бреме. Тогава много голяма част от сивия сектор реши, че му струва твърде скъпо и съответно избра да бъде в светлата част, колкото в тъмната, в сивата. Що се касае до това, какво може да се направи от тук нататък от страна на правителството, за да оптимизира съответно и данъчното бреме, за да може и бизнесът съответно да поеме дъх, защото когато има криза, бизнесът би следвало да бъде подпомаган, но не директно чрез субсидии, защото това може да го превърнат в зомби бизнес, на каквито имаме примери в Щатите, в Испания и в други държави, които се опасяват, че до там ще стигнат. А по-скоро са стимули, които са данъчни. Например, прага по ДДС, нещо, което по принцип правителството трябваше да направи от 50 000 лева до година на 200 000, т.е. да създаде възможност бизнес, който е загинал по време на кризата, да се възроди и съответно да създаде допълнителна стойност. От друга страна, минималната работна заплата. Тя е еднаква за цяла България.
За София, ще го кажа така, 650 лева може да са нищо, но за Враца, Видин, Монтана, всичките, целия Северозапад, 650 лева са доста пари. От там нататък е доброволно решението на всеки гражданин, дали ще се осигурява на повече, ще иска да се осигурява на повече от своя работодател да го осигуряват, или ще съгласи на това да бъде осигурявана на по-ниска стоеност. Тъй, че тук говорим за такъв тип изсветляване. От там нататък всякакъв вид опити за, как се казва, насилственото изсветляване или това проверки и всичко останало, което се прави допълнително държавата с оглед на контрол, обикновено води и, за съжаление, до корупция и до корупционни схеми. Затова, нали, да продължава по същия начин и да стои на едно и също ниво, нивото на сивата икономика последните няколко години. А понеже ние преди малко, като говорих за това, което ние като общество ни се щеше да сме се разбрали, т.е. да спазваме трите Д и също така да проумеем, че трябва да се адаптираме към новата ситуация, защото истината е, че колкото и тя да е непредвидима, все пак от първите месеци всички сериозни анализатори, дали здравни специалисти, икономисти, финансисти, казваха, че това скоро няма да остане зад гърба ни. Успяхме ли обаче, господин Томов, според вас да се адаптираме към тази ситуация, сега почти една година след като всичко започна, без да всяваме страх и ужас? На съжаление, има две крайни реакции, когато се съобщават определени новини, които не са добри. Например, надвишена смъртност около 18 000 души. Едни хора изпадат в ужас, а други казват, че има конспирация, че това е измислено, няма вирус. Включително познавам хора, които са много сериозно образовани, които смятат, че дори няма вирус. И просто реагира по такъв начин, защото хората не могат, не са свикли да мислят България с вероятностен характер, да разсъждават по този начин за риск. За тях или той се сбъдва, или го няма. За тези, които се сбъднало, те виждат много тежка ситуация, починали родини, за другите нещо не съществува. Изкарали го леко. И те не могат да си представят, че може да има такава вариация. И това се вижда дефицита на българското образование. Това е нещо, което между другото проблеми навсякъде в Западна Европа, в Източна Азия никога няма да го види. Там нивото на образование е многократно по-високо. Съответно, самата политическа класа е много по-образована и води по друг начин обществото. Относно уроците, които сме научили, за съжаление, именно факта, че има такова разделение, първо пречи да се овладее както трябва епидемията и да може да се отвори след това бизнес по по-добрия начин. Непрекъснато противоборство между различни интереси именно е това, което внася на определеност и риск. За не се риск, там се дигат загубите. Самия факт, че вие не знаете какво ще случи, както казва господин Василев, повишава всички. А самия процес на адаптация, господин Василев, говоря за ежедневието на всеки един от нас. Тук, между другото, имаше въпрос, който ми се стори интересен, сега не знам дали ще го намеря. Въпросът беше към всички. Някой от вас губил ли е доход през последните 12 месеца? Получавал ли е регулярно дохода си всеки месец? Мисля, че такава беше логиката на въпроса. Аз мога да събера някаква извадка от хора, с които съм работил. Малки бизнеси или хора на трудови договори, от IT сферата, аутсорсинг и много други. Има хора, които са загубили изцяло доходите си и разчитат само на социални помощи или някакви програми. Много от, включително IT специалисти от големи фирми също останаха с по-ниски доходи без бонуси, които разчитат на тях, за да си връщат кредитите. Така че това беше една много странна година, когато трябва да си вземем уроците. Уроците от финансова гледна точка и от гледна точка на личните финанси са да спазваме тези правила, които са да имаме един авариен фонд, с който да сме подготвени. Да, може би трудното мина или поне сме в края на този труден период, но след това не трябва да си казваме всичко зад гърба ни, ние продължаваме бъдещето много светло, защото икономиката няма да се възстанови толкова бързо. Сега повечето икономисти и финансисти говорят за K-образно възстановяване, т.е. едни бизнеси ще продължават да страдат, трябва да се трансформират по някакъв начин и съответно служителите в тях също трябва да се пригодят към тази реалност, докато други, като онлайн търговия и всички ги знаем, които се справиха добре по време на кризата, ще стават още по-добри и съответно хората в тях ще имат още по-високи доходи. Така че за мен е много важно ние да си вземем тези уроци. Това, което казахме от здравна гледна точка, наистина да спазваме мерките, да не си мислим, че нещо някой се опитва да ни излъже или някой иска да ни наложи по насилствен начин. И с прости ефективни мерки може да преодолеем, което след това ще се отрази вече върху нашите лични финанси и вече може да гледаме малко по-оптимистично към бъдещето. Когато говорим за мерки, господин Зумпалов, ще се опитам в един въпрос да съчетая две теми, защото и двете ми се струват интересни. Ние обичаме
По принцип и в това няма нищо лошо, особено в една такава необичайна ситуация, да следим постоянно какво се случва и в другите европейски страни. Но ако сега погледнем какво се случи там, там вашите колеги също минаха през различни изпитания. Те сега май на повечето места всъщност изобщо не работят, защото там има и вечерни часове. Във Франция 18 часа, в Нидерландия виждаме какво става, 21. Но те минаха през всякакви странни за нас мерки. От типа на това, например, в Виена, когато отиваш в ресторант, да ти взимат личните данни, мобилен телефон, адрес. Не помня къде беше, виждали сме много такива снимки, на масата могат да седят само двама човека. Даже имаше заведения, в които ти слагат някакво плюшено мече да ти прави компания и ти можеш да си сам. Неща, които вие познавате по-добре психологията на българския клиент, но мисля, че това трудно би се възприело и харесало тук. Но те опитваха и правиха различни неща. Какво сте готови да опитате вие? Ами ние в интерес на истината сме готови да опитаме много неща, но тези, които опитахме, показаха, че работят. И аз пак давам пример с това, че когато всички работехме лятото, нямаше заболяемост. Ама лятото бяхме много навън. Не, не сме, защото аз затова говоря за нощните, защото нощните дали са лято или зима, те се са на затворено, защото има закон за шума и навън не можеш да дигаш шум. Затова толкова много ги давам тях за пример. Освен това, в България въведахме едно правило, което всъщност означава малко, по-малко от тези 20% капацитет в Корея, защото тук е 50%, но в Корея, който е ходил, знае, че та са на едни масички 30 на 30 и са набутани един в друг. При нас в ресторантите в момента, освен че трябва да има от облегалка на стол до облегалка на стол 1,50 м, не може да има повече от 6 човека на една маса, т.е. ако се сметне капацитета, сигурно е общо 10% по корейската схема. Т.е. хубавото е, че ние успяхме с здравните власти да измислим едни мерки, които работят. Лошото е, че поради конюнктурни причини и най-вече това, което вие казвате, поради дискриминацията, която си внасяме от Европа. Всички казват, ама вижте ги, те са затворени. Да, вижте ги, те са затворени и техните цифри върват нагоре. Да, трябва да гледаме какво правят Европа и когато те сгрешат, ние да направим нещо по-добро от тях. Т.е. да не повтаряме една и съща грешка, просто защото е направена в Европа. Да, да, иначе, но и при нас, вижте, и при нас се стига до грешки. Стига се до такива, до такива репортажи, които се нагледахме тук в последните дни. Не искам да правя квалификации, но това даже най-много трябва да възмущава вас. Разбира тези, се, че които не се събрали 120 човека, излизат отвътре някакви хора, нито един от тях с нея маска, дори, с маска дори ето така, за да направи в последния момент едно добро впечатление. Ама тези репортажи са сега отскоро, поради факта, че ние много вдигаме шум и много искаме ма тези репортажи, да не се случват. Поне няколко от тях, това, което аз видях, са по сигнал на хора, които или са вътре в заведението, или са видели какво се просто случва. Просто сега ги хващат. Тези неща стават от първият момент, в който затвориха нощните заведения и ние, когато бяхме на среща, им казахме, когато вие затворите легалния бизнес, отваряте широко вратата на нелегалния и там няма никакви правила. Но тук, господин Шарков, има и много по-крути мерки, отново като си говорим за Европа. Например, днес с Татяна, нашия продуцент, видяхме една информация, че там снимат с дрон и ако има нарушение, глобите варират от 600 до 6000 евро. Много по-сериозни санкции. Смятате ли, че би бил добър вариант отпускане на мерките, по-ранно отваряне и на ресторанти и кафенета, вече нощните заведения, може би на малко по-късен етап, това както се разберат държавата и бизнеса. Но ако има нарушение, независимо дали е в голям хранителен магазин, в друг магазин, в мол, в заведение, затваряме и не коментираме. Едната опция е затваряне, винаги радикалното винаги е затваряне. Не знам дали е най-добрият вариант, защото по този начин съответно се ограничават и потребителите и започват да търсят други места, които пренаселва пък други места. Пазара сам е показал как може да има дисперсия на тези хора по правилния начин. Но суровите глоби винаги са стъпка в правилната посока и саморегулацията на самия бизнес, за която говори от самото начало, това да бъдат както посочвани, така и укорявани от собствените им представителства, в случая нали, се казва, че са три, но и много повече, които бяха изборени по-рано, е нещо, което те първа ще става все по-важно.
Ето защо глобите са по-правилният вариант, според мен, отколкото затваряне, защото с затваряне може да попустим по-негативен ефект с оглед на това, че пък може да покачим заболеваемостта и да създадем огнища другаде, тъй като хората ще започнат да се блъскат на други места. Глобата, финансовата, нали, финансовата санкция винаги е негативен стимул, към който някои от бизнесите предпочитат да не, да не прибягват. И другото е, що се касае до западните вериги, винаги стряскането с отнемане на лиценси, с, въпреки че в немалка част те следват вече някакви правила до голяма степен, е също стъпка, която винаги може да бъде предприета, но не е правилна като такава. Господин Василев. Финансовата санкция винаги е някакво решение. Въпросът е дали ние може да има достатъчно капацитет, за да могат да се правят нужните проверки и да се налагат тези глоби и след това да се събират. Иначе ще стане както с глобите за превишение на скорост. Те се налагат, не са ниски, но след това не се събират. Ако нямаме достатъчен капацитет на РЗИ и другите държавни структури да правят нужните проверки, това няма как да сработи и пак ще стигнем до същото положение. Така че на първо място е може би превантивния или достатъчно обхватен контрол и вече следващото е по-високите санкции, които обикновено работят. Ако мога да добавя нещо за саморегулирането, искам да дам пример с асоциациите на различни фитнес и атлетични салони в Штатите, които понеже имаха проблеми с една бактерия 2009 година, резистентна към антибиотици, по която се стига до ампутация, за да ви излекуват flesh eating bacteria, те наложиха доста сериозни хигиени стандарти. Сами си го наложиха. Фитнес, който не ги спазва, бива изключен, не може да работи. И сега, понеже има доста сериозни глоби, 5 до 10 хиляди долара, ако не носиш маска във фитнес, там се носи във фитнес и те работят. И аз поне не съм чел някакви проучвания, доказват такива фитнеси, че се образува клъстър, когато спазват тия неща. Въпросът, те си го правят сами. Всъщност има и държави, като Япония, които дори не се стигна до никакво пълно затваряне, защото има 100% спазване на мерки. Абсолютно, да. Тоест, ако има самодисциплина, не се стига до ситуация, в която не иска да пострада. Нашия проблем е именно липсата на дисциплина. Липсата на вътрешна дисциплина, липсата на капацитет държавата да налага дисциплина. И това, че се мисли твърде краткосрочно само за утре. Трябва да се мисли за поне за година, за две напред. Да видиш какво правиш днес и утре, което може да ти помогне след една седмица, но след три седмици да те закопае. Трябва да се мисли малко по-рационално и по-хладнокръвно в тази ситуация. Тоест, да се избяга от паника или отрицание. И да се търси научен консенсус, който обаче е световни, от най-добрите учени в световен мащаб, като Антони Фаучи, като експертите от Корея и Сингапур, като японските, като Кристиан Дростен в Германия, например. Ние трябва да внимаваме кого слушаме, защото... Азиатската дисциплина ми прави впечатление, най-силно ви влече. Тя е само дисциплина извън Китай, това е култура, а тя е култура свързана с образование, защото там 2% са функционално неграмотни, при нас 50%. Господин Зумпалов, обсъждано ли е инсталирането на пречиствателни за въздух заведенията и оттам малко по-голяма запълняемост на местата? Ами, ние в момента имаме, пак ще ви кажа... Някакви унифицирани, да кажем, да. Мерки или инвестиции, ние вече инсталирахме филтри в нашите системи, които обаче ги инсталирахме доста по-отдавна. Много преди пандемията. Може би това е една от причините в българските заведения да не се разпространява, защото в България вентилациите са на невероятно ниво. По много причини, няма да споменавам тези, които всички знаем, но ние вече тази мярка сме я взели. Ние правим дезинфекция, след всеки клиент дезинфектираме и така нататък. Пак ви казвам, хубавото е при нас, че някак успяхме да напипаме точните мерки, които ние да вземем в заведенията, така че там да няма проблем. И точно заради това за мен е, не само за мен, за целия бранш е много неприятен фактът, че поради това, че държавата не може да наложи тези мерки, които тя е казала, че трябва да се спазват, тя наказва един цял бранш, защото е най-лесно. Вие затваряте, защото никой не спазва никъде мерките. Защото този, който не спазва мерки в заведението, е същия, който не спазва мерки в завода, в цеха, в офиса. Само че когато заведението е затворено, този същи отива на онова нелегално парти, за което вие говорите, и там вече няма и кой да го контролира. Докато когато е в легалното заведение, ние имаме вентилация, ние имаме дезинфекция, ние имаме всички необходими неща, които дават сигурност на нашите клиенти. Разберете, за да дойде клиента при нас,
и да си похарчи парите, той трябва да е сигурен, че ще си тръгне здрав. Никой няма да отиде на заведение, когато се притеснява, че ще се разболее там. По същия начин, както да. В Америка. Но искам да потвърдя, което каза той. Наблюдаваше се много време още в полета в Нью-Йорк, че спада в мобилността на хората една седмица преди да се обяви локдаун. Също локдаун закъснява една седмица спрямо спада в мобилността на самите хора. Те се саморегулират. Като виждат, че има много случаи. Хората тук искаха вие да коментирате връзката между локдауна и нивата на разпространение на вируса в Европа в момента. В момента ви казвам, че където се направи правилен локдаун, който включва пълно разкъсване на мрежа, включително училища, той работи. Локдаун, между другото, направиха в началото самите корейци, но той беше изолиран в един град Дегу, защото там беше проблема. За една протестантска църква с хиляди заразени от един начален. Има я обаче и тази гледна точка и тук хората ни пишат и за това. Защо затворения бизнес да е по-голям проблем, отколкото това, че деца в 5 и 6 клас не ходят на училище, съответно те не научават материала както трябва, сигурно и за 7-ми това важи, които да ги чакат матури. Пък родителите трябва да си взимат отпуски или да правят някакви сложни упражнения, за да си гледат децата вкъщи и това също искам е страхотен да проблем. Нещо за образованието. Дистанционното образование не е задължително да е по-лошо. Школата на Гелфанд, Израел Гелфанд, един от най-великите математици на 20 век, Съветския съюз, също се по-успешно от много други училища, има огромен процент приети в ВУЗ тогава, когато конкуренцията е била 20-30 души за едно място. Но тя е направена с най-добрите педагози и деца, които са от тайгата и от там, където няма други училища, има шанс да се учат с най-добрите, макар и само чрез писма. Тоест дистанционно обучение не е задължително лошо. Просто начинът, по който се прави, е се опита да се пренесе нещо, което поначало не работи, защото нашето образование е действително неефективно, дори по европейски стандарт, който е нисък. Се опита да се пренесе неефективното работещо нещо през техника, която много деца и родители нямат. Го казвате вие, който сте преподавател. Ами аз го правя по друг начин и при мен изглежда, че е ефективно. За колко ефективно не знам, но, например, има проект с решаване на доста сложни задачи по вероятности от моите ученици, които са хуманитаристи, които са специално избягали от математиката там, където аз преподавам. И те се решават задачите и правят много сериозни неща. И ги следят колеги, които са професори и член кореспонденти. Сигурно е така, но колкото сме ние, толкова са и гледните точки. Много преподаватели, а пък и ученици казват, че на тях пък им липсва изключително много живия контакт. И това е сложно. Кратка реплика и ще видим финалния резултат. При учениците е социализацията, не е до толкова знанията, защото подкрепям тук това, което каза Лъчо. При родителите е работата, там е икономически елемент. Правилен отговор няма до момента, до който реално нямаме реформирана система на образованието, каквато ние нямаме от години. Сега ще видим резултати на основния ни въпрос и след това кратки заключителни реплики от всеки от вас. Кога е по-добре да бъдат разхлабени всички мерки срещу разпространението на COVID-19? 59,5% от участвалите в допитването на Alpha Research на живо в предаването казват да не се избързва с разхлабването на мерките. Техният процент е намалял с 4% в рамките на тази дискусия. Увеличили са се след вашите аргументи тези, които казват, че трудно могат да преценят с 3%, те са 3,4%. Възможно най-скоро казват 37,1% от участвалите в допитването. Техният процент се повишил с 1% в рамките на това предаване. Господин Зумпалов, сега е време за последна реплика. Какво ще кажете на тези 59,5%, които казват по-бавно и по-внимателно с отпускането на мерките? Ами аз по-скоро бих казал нещо на всички наши колеги, които в момента ме гледат. И то е нещо много просто. Утре в 12 на обяд всички на площада усмихнати, само че ще си скрием усмивките с маски, ще спазваме правилата, но ще кажем, че ние не сме съгласни да бъдем изкупителни жертви, ние не искаме повече да ни дискриминират и ние се борим за нашето конституционно право на труд. Колкото право имаме ние да се трудим, толкова право имат и всички останали и също, за да не стане противопоставане, толкова право имат и децата да ходят на училище. Ние не казваме, че те не трябва да ходят на училище. Господин Василев, реплика за финал от вас. Аз мисля, че това е нормално и това е резултат от всичко, което се случва, от нашите балони в социалните мрежи, различни мерките мнения. Мерките да падат, да се отхлабват възможно най-скоро или това да се прави постепенно и с сериозно обмислене? Да се прави умно и последователно. Мисля, че това е най-добрият вариант и да се слушат хората, които имат опита и да вземем най-добрите практики. Според мен това е най-добрият вариант. Господин Шарков. Поетапно разхлабване на мерките, разбира се, с оглед на заболеваемостта. Сега към специално към няколкото бранш, към ресторантьорския, това е да саморегулират
защото най-добрата регулация идва отвътре, а не от държавата, защото тя регулира в повечето случаи не е добре. Към премиера идват избори и трябва да се наблюдава и тези, които да не се качи така ръста, че да не могат хора да гласуват, защото това също е важно, да не се карантинират и с невъзможност да гласуват. Към Министерството на здравеопазването да пази лекарите, но същевременно, когато дава обещания, да ги спазва, да не дава разнопосочни сигнали, защото нали, да не играе политическа игра в икономически, тежки икономически времена. Благодаря. Господин Томов. Да кажа, че по-скоро въпрос трябваше да бъде как да бъдат разхлабвани, а не толкова кога. А иначе хората са прави да са предпазливи, тъй като се наблюдава вече известно обръщане на този спад, който имахме. И по-скоро трябва да се прави много внимателен анализ каква грешка е допусната сега през януари да се поправи. И трябва да се изработят протоколи при каква заболеваемост на 100 000, кое да се отваря, при какви мерки, как да се стимулират и позитивно, не само отрицателно, не само да се наказва заведение. Трябва да има положителна стимулация. Това нещо, което добрите учители знаете, че наградите работят по-добре от наказания. Да се търси стимулация за спазване на нещата и обаче трябва да има адаптивност. Трябва да се анализира всяко едно отпускане. Ако отпускане се окаже, че а не да се избягва да се тества някъде, защото има политическа причина. Като се види, че някой отпускане не работи както трябва, то или трябва да се промени, или време да се върне назад една стъпка. Само искам да кажа, че в момента има нов щам, към който се, най-вероятно много голям процент от прекарите просто ще бъдат отново уязвими. Този щам се смята за сега, не е последно окончателно, е 30% по-смъртоносен и е много по-заразен. И ако отворим по най-неразумния начин, представих си, че няма вирус, едновременно всичко, ще постигнем трета по-висока вълна от предишната. Няма достатъчно наброя преболедували, които да бъдат също новия щам щит. Освен това може да правим доминиращ. Така че разумно, предпазливо и с анализ на всяко нещо, така че да могат да работят повече бизнеси без да имаме щети в жива в хора, защото умират и млади хора. Благодаря ви много за участието в това предаване. На нашите зрители, че бяха с референдум, останете с Българската национална телевизия. Приятна и спокойна вечер.